Удивителния Иран. Едно магическо пътешествие до най-емблематичните му градове. Здравейте, скъпи приятели! Днес ще се отправим на едно вълшебно пътешествие до един град, роден в сърцето на пустинята, който векове наред блести като скъпоценен камък, пазещ историята, културата и архитектурното наследство на Иран. Град Язд, градът на вятърните кули. В този град можем да видим кирпичени стени и сухи земи, спокойствие, което крие хилядолетни тайни. Град, чието улици нашепват древни легенди, чието зороастрийски храмове пазят свещения огън, а куполите му, украсени тюркоазни плочки, все още блестят под жаркото пустинно слънце. И така, ела с мен. Нека да открием Язд заедно. Това е първият кирпичен град в света, който е включен в световното наследство на ЮНЕСКО. Познат като един от най-старите градове в света, но в него животът все още кипи. Тук се намира най-голямата запазена глинена архитектурна структура в света. Лабиринт от тесни улички, оградени с високи кирпичени стени, домове, изградени да устоят на пустинната жега, и величествени вятърни кули, които като стражи от миналото се извисяват над града. Язд, град, в който вместо небостъргачи се извисяват високи вятърни кули. Вместо шумни булеварди, тук откриваме тихи и спокойни алеи. Вместо стъклени кули, тук стоят къщи, изградени от глина и слама, останали непоклатими в сърцето на пустинята. Този град не е запазил само своята архитектура, а и своя начин на живот. Един неподвластен на времето свят, в който идентичността се предава от поколение на поколение. В историческото и архитектурно сърце на Язд се намира площад Амир Чахмак, един от най-красивите и внушителни исторически площади в Иран, който като скъпоценен камък пази историята, изкуството и културата на тази земя. Този уникален архитектурен ансамбъл е създаден през 14 век и до ден днешен е един от най-разпознаваемите символи на Язд. Трипластовата структура на Амир Чахмак с високите си арки и симетричен дизайн приковава погледа още отдалеч. А когато слънцето започне да залязва и топлата златиста светлина огрява кирпичените му стени, този площад се превръща в едно от най-зрелищните места в града. Около площада се намират старинни водохранилища, великолепната джамия Амир Чахмак, исторически текета, оживени традиционни пазари, които пресъздават цялата атмосфера в древния Язд. Това не е просто площад, а мост между величественото минало на Язд и неговото настояще. Тук историята е жива и всяко кътче пази спомените от славните времена на Персия. А сега ще ви разкажа за шедьовърът на пустинната архитектура – вятърните кули на Язд. Когато се разхождаш по улиците на Язд, върху покривите на всяка къща виждаш високи и елегантни структури, издигнати към небето с уникална форма. Вятърните кули, наричани тогава бадгири, са шедьовърът на традиционната иранска архитектура
естествена климатична система, която улавя горещия пустинен въздух и го преобразува в прохладен бриз, който достига до вътрешността на домовете. Най-високата вятърна кула в света се намира в градината Далатабад, символ на персийския гений, който векове наред е охлаждал домовете без електричество и модерни технологии. Вятърните кули са не само символ на традиционната архитектура на Иран, но и доказателство за интелигентността, адаптивността и много други качества на иранците, които са им помагали да оцелеят в суровите условия на природата. Огненият храм на зороастрийците – пламък, който не е угаснал повече от 1500 години. В Язд мирно са съжителствали много религии. Той е дом на един от най-свещените храмове на зороастрийците – огнения храм. Тук гори пламък, който не е угаснал повече от 1500 години. Вечен огън, пазен в свещената зала, зад кристално чисто стъкло, все така сияен и жив. Огненият храм на Язд е символ на вярата и непоколебимостта на зороастрийците. Един от най-древните и свещени храмове на тази религия, привличащ поклонници от цял свят. Това е място, където историята, културата и религията се преплитат, а пламъкът на Заратустра продължава да гори ярко в сърцето на пустинята. Джамията Джаме в Язд – синьото бижу на пустинята. Язд е град, в който ислямската култура и архитектура на пустинята са се препалели в съвършена хармония. А сред всички негови джамии най-внушителна и красива е джамията Джаме, перлата на Язд. Високите й минарета и сияйни тюркоазени плочи я превръщат в една от най-големите забележителности и религиозни паметници на Иран. Калиграфските надписи, богато украсени молитвени ниши и куполи, които сякаш докосват небето, са шедьоври на ислямско-иранската култура и архитектура. Със своята многовековна история, тази джамия не е просто място за молитва. Тя е истинско съкровище, което разказва за изкуството и културата на Персия. Пустинята на Язд. Тишина, която говори. Язд е град, неразривно свързан с пустинята. Безкрайните златисти пясъци, тишината, която те обгръща и нощното небе, обсипано със звезди. Тук земята и небето водят своя безмолвен и магически диалог. Пустинята Каракал и Сиях Кух. Тези пустини са сред най-красивите кътчета на Язд. Те всяка година привличат любители на природата и приключенията. Тук можеш да яздиш камила сред дюните, да се потопиш в атмосферата на старите керван-сараи, да прекараш една нощ под звездите, а те никога не угасват. Пустинята не е просто дестинация за пътуване. Тя е място, където душата намира своята истинска свобода и покой. Язд – градът, в който времето спира. В този град минало и настояще съществуват в перфектна симбиоза. Тук можеш да се изгубиш сред глинени улички, да прекараш нощта в старинна къща, да усетиш магията на тишината в пустинята и да се докоснеш до историята в сърцето на града. Язд е град, който никога не се е предавал пред пустинната жега. Той е открил своя начин да живее сред природата, чрез своите вятърни кули, хладни домове и непреходна култура. Това е Язд. Градът на вятърните кули, на историята, градът на спокойствието.
И така, скъпи приятели, ето че завърши и този епизод. В следващия епизод ще посетим други прекрасни места в Иран. А до тогава ви пожелаваме да запазите своето спокойствие и мир, но и да останете готови за нови приключения.